Здравейте хора, аз съм Трудел, сме Пълпа Монстър и днеска показвам развитие. Опа. Опа. После ще такова. Ето го развитието ми. Това са каските, още каски. 4 честа каски. Нагръдници. Панталонки. Бутуши, мечове. Още мечове. Брадви. Болове. Тук няма регове. Реговите са малко. Хейски. Аз да покажа какви са ми статуите на MC Bulbul. Очеви 150, Аксес 130, Акробатик 75, Сорти 14. Най-много играя с Аксе и 150 скилла са да очевица ги от по-първите спорти. Спидки. Стренчки. Хейски, тук още части, каски, нагръдници, панталони, бутуши. Тук имам още. Тук хелтки. Само тима ми ползвам по него хелтки. Тук са имполшън материалите, не съм пренасял нищо от стария ни хом, освен това. Сега ще ви покажа HomePods. Това е стария хом на партито ми, ама той Смарто първо го изгрифа, не знам защо, пича го изгрифа вече, да го нареса на ведом на доктор и не ми се занимава хора, просто да го оправим и така. Влизайте в сервера, много е як, има да се разполага с фри ранг, сега ще ви покажем как да вземете фри ранг и да ти лагат фри ранг, и така пише фри ранг рейд. Вземете ключа от честа до теб, това честа девек. След това натиснете с десен бутон с ключа, за да вземеш фри ранг. Ако имаш ранг, не отваряй този ключ. Не отговаряме за изгубени рангове, ако отворите крейт. Безплатният ранг е за винаги. Безплатният ранг е Монстър. Сървърът е готино, има ОПВП, има много неща. Ранг има офлайн. Да, кажете. Аз съм ранг SMS админ. Фри ранка има Монстъра, има това. Има Fly, Fix, Hell и други. Ето всички ви казват хай. Сега мислим с Пълпа Монстъра да отим да се побием на лаг по-пълпа. Искаш ли? Добре. Да не става много кратък. Каква? На дуел просто. Не, дуелите хора бъгват нещо. Идва Пълпа. Дуелите хора нещо бъгват, не знам защо. Някои остават беситови, някои не. Следващия кръп хора може да такоме, може да скочим в дупката или да ходим на някой Пълпа евент с тима. Не знам. Не знам хора. Ей седи. Какво бе знам? Така, тук съм хора. Сега ще скачаме. Само да взема още един свет. Има ли някой тук за мега, човек? Така, ето скачам. Айде да го привим. Аз хора не мога да се бия много добре, ама Така да пия.
Чакай, бе. Това няма никакъв Нещо хорър. мериш. Някой се е изтръфвал тук. Това ти ли си? Пича май ще скача. Че не съм взела вик. Аз път трябва падна в пажината. Може хора следващия евент да... Петък или събота, не знам. Може не иска да е. Не, няма да е днеска. Следващия кръп хора очаквайте утре или от други ден. Жи. Ама аз спам да завършим кръпа. Еми хора, това беше, само чакаме. Това да дойде на спам и да завършим кръпа. Еми, чао хора. Бъбър.